Връщаме се в студиото, уважаеми зрители. При нас е следващият ни събеседник. Предстои много интересен и важен разговор с Мария Мусорлиева. Здравейте, госпожо Мусорлиева. Адвокат, изборен експерт, бих казал и човек с поглед отвътре в изборния процес и изборния и това как се случва и как работи изборната машина. Много хора сега се притесняват за честността на изборите и говорим за това в обществото ни. Каква е вашата оценка и вашето мнение? Ами имат пълно основание да се притесняват, защото в годините ставаше, вместо да става по-изчистен процеса, по-честен, става обратното. Сега в кметската надпревара видяхме, тук е момента да кажа, че екипа на Ваня Григорова и Иван Таков всъщност най-много до тука направи да се види, че изборите са за касиране. Да кажем с две думи. Не говоря за личности. Дали е Ваня Григорова и екипа и много добре казаха, че и за Терзиев има минуси, и за нея. И за нея. Така, откъде идва това, което сме го говорили от 2009-2010, след 2011-2015 стана много сериозно, а след 2018 вече е трагедия. Защо? Става дума за самия изборен процес? За самия изборен процес. Значи, съвсем накратко връщам. Първия кодекс Фидосова, условно наречен Фидосова. Сега могат да я плюят, жената може, но какъв беше плюса на Фидосова? Фидосова взимаше мнението на всички най-добри експерти, отрази го, кодексът беше великолепен. Той не е на Фидосова, той е на целия букет от експерти на България. Нямаше човек, който тя да не чуе. Още помня, в парламента ни е викала от всички експертите на всички парламентарни групи, не партийци, а експерти. Нали? И се съобразявала с нас. Ето, честно казвам, ме е канила в кабинета си да ме пита това какво е, онова какво е, как се гласува, какви са потенциално нещата. След това какво стана? Спомняме си тогава, че през 2009 се налагаше онзи ремонт на изборния кодекс, защото тройната коалиция преди това, 20-30 дена преди изборите, беше направила, т.е. преди да се обявят изборите, беше направила някакви странни промени в кодекса. Точно така. Сега, имаме една приказка из борджиите, който изборен кодекс променя, от изборен кодекс умира. Те си мислят, че ако направят нещо за себе си в един момент, че то ще работи до безкрай. Нашия въобще изборен процес е пример как, предни партии, които вече не са в парламента, те работиха по този изборен кодекс във връзка с Централна избирателна комисия. Да приближим кадъра към 2018-2019. Какво се случи? След една комисия, която беше одобрена от парламента с много чиста процедура, помните, Майя Манолова беше председател на правна комисия, направиха Явор Нотев като заместник-председател, имаше много силни юристи, в правна комисия, безспорни експерти в правото, направиха много добро изслушване на кандидатите за Централна избирателна комисия и се сформира комисията, в която имах честа за втори път да бъда заместник-председател, 2014-2019. Последната комисия, в която имаше наистина обективно, нормално избрани експерти. Оттам нататъка, и тя направи 6 избора и ги направи много добре, при положение, че целия свят, когато има избори, целия свят се съсредоточава прожекторите върху тази държава, целия свят и изтока, и запада отчетаха много добри избори. Изпращат се наблюдатели. Да, ще говорим и за това. Не е въпросът в наблюдателите. Не, казвам, че така се концентрира внимание. Така, 2019 година. Скриха експертите, не ни допуснаха въобще да ни бъдат подадени документите. Няма документиран процеса на неподаване на документите, защото това е по телефонни обаждания. Кои се настаниха в комисията 2019-та? И сега ще ви разкажа нещо, което не съм го казвала, за първи път ще го кажа, когато опитах да разкажа на съветниците на президента, защо би била незаконна комисия. Не защото аз не съм или Хикс не е. Защото
просто знаех какво ще се случи. С слагането на партийни лица, както сега, нали, във всички органици, комисии и така нататък, на партийци, а не на експерти. Не случайно всички кодекси изборните казват, че членовете на Централна избирателна комисия трябва да са независими. Mm-hmm. Това означава, че не трябва да са били или да са членове на партии. Те може да са симпатизанти. Всеки човек е симпатизант. Аз, например, винаги съм била симпатизант на националистичната идея. Това е ист, като правнучка на Георги Стойков Раковски, колкото и да не иска да вярват, няма на кой да симпатизирам. Нали? Въпреки че, защо беше и много добра последната комисия, в която бях заместник председател? Защото работехме единно. Ние работим за България. Не за тая партия, оная партия и така. Работихме чудесно с експертите на ДПС, квотите на ДПС, с квотите на ГЕРБ, защото имаше експерти. Тези експерти точно бяха отстранени в следващата комисия и останаха само партийците. Но тези партии си имаха своята квота, т.е. те са си ги сменили също? Ами, те са си ги сменили, само че след една декларация на Централна избирателна комисия, в която казахме, че е крайно време да бъде въведен ред в изборния процес в Република Турция и тези декларации, които разписват в Република Турция и са част от изборните книжа, а ги раздават неизвестно кой, неизвестно къде, но това също е една тема, която има двояко значение. Ще кажа. Така, гласувахме тази декларация, тези декларации да бъдат част от изборните книжа, те са си, а изборните книжа трябва да бъдат на бюрото, на секционната избирателна комисия, не да се разхождат из двора. Нали? Оттам нататък тези, които гласувахме декларацията, фактически, бяхме махнати от ЦИК. Тези, които тогава, между другото, всички партийни лидери, и госпожа Нинова, и тогава водещи изборния процес Цветан Цветанов, нали, до господин Борисов не сме му се обаждали, нали, и всички лидери, водещи изборния процес, дадаха карт-бланш да се гласува тази декларация. Не можеше без това. Тоест, те са тези, които взеха решението. Но това не знам как са си се разбрали. Тоест, за декларация, касаеща изборния процес в Турция, ми, да, не може лидерите да не вземат, да не си кажат на квотите. Единствения, и сега ще го кажа, Това се случва с санкцията на лидерите, а после някой плаща цената за това решение. Да. Единствения, който никога, ето, казвала съм го пред много, аз бях квота на Атака, на Воле, всъщност ме е предлагал винаги Явор Нотев, юристи са ме предлагали в Неволен лично. Явор Нотев ме предложи за един мандат на ЦИК, след това Павел Шопов като бивш съдия, т.е. колеги, експерти, юристи, като юрист, нали, Волен нито един път, не защото съм във вашата теле, нито един път не ми се обадил да ми въздейства или да го питам, даже веднъж съм му се обаждала да го питам как да направим. Ти си експерта, това е единствения тогава лидер на партия, който не си е командвал квотите в ЦИК, както и знам за други комисии. И до ден днешен ме срещат колеги юристи, които казват как нито веднъж Воля не ни е казвал, не ни е въздействал, което е същността на комисиите. Те така биха били работещи? Точно така. А не сега. Сега, така, стигнахме до 2019-та. Отивам поисках среща с съветници на президента, за да им кажа защо е незаконна комисията, която се готвят да назначат 2019 година. Защо? Защото там бяха Изборното бюро на госпожа Нинова. Член на контролния и съвет на партията е в ЦИК заместник-председател. Това е пълно закононарушение. Не е тя най-големия проблем. Контролния орган на партията е официален орган, вписан в съдебната регистрация на партията. Разбира се. От ГЕРБ останаха, значи много е интересно това, дойдоха един-двама абсолютно неграмотни 2014 година, но много бутащи се с лакти, те останаха. Свестните им юристи, които 2011-2014, изключителни юристи, млади бяха комисията 2011-2014, нито един
не беше в следващата комисия. Тоест тези, които наистина независимо си решават надпартийно за изчистване на изборите. Абсолютно същото беше от всички останали партии. Разбира се, единствените несменяеми в Централна избирателна комисия са двама члена на Движение за права и свободи. Те разбират изборния процес изключително добре и винаги са работили за единство на комисията и за чист процес. Само че няма как да не, когато другите лидери подкрепят, нали, определени неща, те съответно скачат и защитават партийните си работи. Тоест и в ЦИК неведнъж се е случвало да има спорове заради политически. Точно така. Това конкретики. Искам да кажа като извод, че ако се работи за наистина чист изборен процес, да се изчистят тези прословути списъци, които са с, ако сравниш с Национален статистически институт, нали, става дума за изборните списъци. За изборните списъци и същите хора, които са в списък на Национален статистически институт, т.е. над 18 години неосъждани, така, които трябва да са избиратели, ами разликата е 800 хиляди. В плюс на изборните списъци, т.е. откъде са тези 800 хиляди? Това са мъртвите души. 800 хиляди значи, мъртви души. Те, много пъти сме говорили по този въпрос и с професор Михаил Константинов, с много други. Те не са само мъртви души. Има сбъркани егенета, на които знаете, че предпоследните цифри трябва да са за мъж и за жена. Ако проверите списъците, ще видите, че вие, примерно, вие сте с женско егене и обратно, аз съм примерно с мъжко егене и така нататък. Тоест, въобще се съмняваме. Тоест, те не са мъртви, по-скоро фалшиви. Това са вече два отделни състава, бих казал. Два отделни вида действия. И в един случай ти директно създаваш фалшиви самоличности, с които го... Точно така. Значи никой... Така, не са изчистени списъците. Но това е брутално. С тия фалшиви самоличности може да се извършат всякакви видове престъпления, освен изборни. Имаше съмнения, сега изключваме това кой кого харесва. Имаше съмнения, Григор Лилов от преди 20 години написа една статия за съмнения за фалшиви секции. Той, нали, знаете. Тоест, има си номер на секция, има си оттам избирател протоколи, а дали има секция? Отиваш обаче, няма секция и не можеш да я намериш. Нито адрес, нито граница. Бях решила да организирам с младежи такава проверка поне на София. Ами уж имаше големи ентусиасти, няма да споменавам от кои политически сили. И изведнъж те ентусиасти ги нямаше преди изборите. Нали, това е от много години. Това би трябвало да не бъде толкова трудно за установяване. Ние и вие знаем, че секциите имат граници. Разбира се. А границите имат карти и по тях можем да се ориентираме много лесно. Виж колко сте в час, дето се казва. Точно така. Не е толкова трудно. Тоест, всички, които са били в парламента, партии, ако имаха за цел да има свясна законна ЦИК, да се изчистят списъците, да се знае какъв софтуер работи в информационно обслужване. Сега аз искам да кажа, че Информационно обслужване АД е българска фирма и тя трябва да остане българска. Акционерно дружество обаче. Акционерно дружество е да, но за разлика от много други хора, аз познавам така ръководството, което работи, за което е сменило много шефове, и считам, че те работят за България. Но съгласете се, че ако няма читави парламентарни партии, за които да работят, и за кой да работят. Тоест, трябва да се изчисти основата им, на която работят. С какъв софтуер те да имат основание законно. Ясна законова база им трябва. Ясна законова база. Тоест, можеш да разчиташ на присъствие в парламент. Точно така. Та 2019-та връщам се. Извинявам се, че прекъсвам. Много неща имам да кажа. Ние наистина не сме се виждали с вас години. Да. Кой ми дадаха като съветник, нали, да ме изслуша, като юрист, Пламен Узунов. 4 часа съветник на президента, тогава. Аз даже не знаех ли качествата му. Аз просто поисках да стигне до президента тогава в какво се състои незаконността на потенциалната комисия 2019 година. Абсолютно и казах, дори аз да съм в нея, тази комисия не трябва да бъде избирана, защото това ще даде основа нататъка да са още по-незаконни, така и стана. Така и стана. Така. 4 часа ме слуша,
прозява ми се много този човек и накрая нищо. Ама ние, вика, не може да не издадеме указа. Ма как да не можеш? Нали ти казвам основания, на които спокойно да не се издаде указа. Да оставим това. Не искам, по никакъв начин не смятам, че тогава президента току-що беше встъпил, да предположим, че тогава не е знаел. Да предположим, че не са му казали достатъчно. Както се прозяваше този човек, не знам дали ме разбра. Звучи ми като да е имало политическо решение, както го разказвам. Ами сигурно. Махнаха я тази комисия и това в буквално тогава ИТН така беше... Първа сила, ако не греша. Първа сила, 2020 година. Или втора още се, още може би. На първите си избори. 2020-2021. Да. Точно така. Аз малко бъркам години, но те водеха, да, парада. Какво събраха се точно в ковида? Точно в ковида, да. Защото аз точно тия 10 дена щях наистина да умра от COVID вкъщи. И помня, че се събраха за 10 дена, сформираха следващата незаконна комисия. Като какво направиха? 30 години, 25 години в изборните закони и кодекси е имало член, в който все пак има квотно разпределение. Все пак имаше неправителствени организации, можеха да... Значи трябва да има конкурс, на който да се види кой е експерт. Примерно, предлагате ме вие. Нека да бъде изслушана, нека, а не да бъдат 10 човека да е ЦИК, 10 човека да дадат партиите и тези да са избраните, анблок, както стана. Анблок, така и стана 2019. Това всичко се гласува наведнъж и забравяме. Абсолютно. За... Скриха. Даже записите веднага, нали, не можеш да го видиш, както предните записи стояха по една година и така нататък. Така, събраха се за 10 дена, около беха служебни правителства, фактически. Събраха се за 10 дена. И пак оформиха една, махнаха члена за квотното разпределение. Тоест, в ЦИК сега нито може някой да изпрати експерт, нито да маха, тоест тя е бетонирана. Това ще да питам сега какъв е принципа. Явно принципа е, това е. Несменяеми са в момента. Принципът е да се събере воля в парламента и наистина да се въведе ред. Между другото, вече има големи експерти. Професор Румяна Дечева, бивш председател на Обществения съвет към ЦИК. Адвокатите сега, които са видяли за какви законорешения става въпрос, на екипа на Иван Таков, нали, фактически, Иваня Григорова. Тоест тези, които са екипите на Майя Манолова преди като беше за кмет, които много добре знаят закононарушенията. Да, де, ама предни години ти си бил в парламента, нали ме разбирате, и не си изчистил това. И не си само, аз даже бих казал, че част от проблемите се създадоха в онази комисия така по гражданските въпроси. Точно така, да. Пускаха се хора като този Валери... Комисията на Майя Манолова, искам да кажа, гражданските въпроси. Примерно, голям експерт беше Валери Найденов. Ма извинявайте, сега знаете, на журналист. Ма какъв експерт си ти, че ще ми кажеш, например, той беше за мажоритарен вот. Ма какъв мажоритарен? Това значи, че всички ще бъдат купени. Абсолютно всички. Ако сега се провре някой случайно, сега вече няма да е случайни в парламента, но до предните парламенти имаше случайно попаднали, нали, свестни. Нали, трябва да се изчисти този процес веднъж за винаги. Не, в България мажоритарният вот означава абсолютна диктатура. Абсолютно. Административно облечена. Ами той беше прокламатора, един от прокламаторите. Той още е, което е най-странно. Точно така. Да. Вие много следите. Сега говорим за тези неща, защото така достигнахме до онзи ужасяващ резултат. 10% проверени секции, 93 ли са или 90, а има ли значение дали и 3 или 90% разминаване. Разминавания, точно така. Липсващи флашки. Точно така. Ето какво казват и няма това как. Това ли е пътя, по който достигнахме до този резултат? Пътя, който сега е пътя. Ни очертах. Не се изчистиха списъците. Сега само да кажа на зрителите. За гражданска дирекция ГД ГРАО, която така прави списъците. Така. Да. Закона, знаете ли какво казва? Закона казва, че тя, ГД ГРАО, отпечатва списъците. Нито ги прави, нито ги съставя, нито ги по данни на кметовете. А кой ги прави? Ами те ги правят. Да, ГРАО има информацията, обаче дали така, има нещо повече. Би могло да се извадят списъците на национална... Ето, Националния статистически институт. Ми за какво е? Той е държавна институция с държавния герб. Ми извади оттам данните. Истински, чисти, състави, обединете се в парламента, вземете решение да се оправят тия списъци най-накрая. Просто след всичките партии в тия 35 години стигнахме до тука. Всички сме минавани. Как не могат да разберат, нали, че техните деца са в чужбина, техните деца нямат родина, техните внуци говорят чужди езици?
Това е за 35 години. Не става въпрос за ДПС, за Атака, за Възраждане, за БСП и така нататък. Става въпрос за България. Изборите са национални. Те са на България. Те не са на тая, оная, клика и такова. Ето сега, казахме си с вас, че много бих искала да обсъдим тази тема. Защо един депутат от първия ред на Народното събрание си позволява така да подвиква на другите? Дали е един обикновен депутат обаче? Говорим за така. Делян Пеевски. Много разсъждавах по този въпрос и стигнах до следния извод. Разбира се, и след като съм чела доста интервюта на големи така експерти, политически анализатори и така нататък. За да се държи така този човек, това означава, че аз и като наблюдавам Народното събрание, значи, че според мен, че е плащал на всички. Преди, когато не е бил по Магнитски, не са били заключени авуари. Когато и не беше видим. Той на практика, когато не беше видим. Докато някак си не беше в Магнитски, беше и невидим. Да. Магнитски го изведе, като че привлече го към камерата. Значи, как бих могла аз да се държа с вас? Ей, ела, тук, Мишок, така. Как ще се държа с вас, ако вие не сте ми по някакъв начин, ако вие сте достойна, ако аз съм видяла във вас достоен човек, с който си имаме уважението. Mm-hmm. И не съм ви... Така се държи някой, който смята, че си му в джобчето. Че си му в джобчето, точно това искам да кажа. Така, гледам как го наблюдават неговите съпартийци. Ми, до него има специално една от дамите, така знам, че е много достоен човек, бивш евродепутат. Ми, тя го гледа с обожание. Ма чакай бе. Ми, че утре твоите деца трябва да са в чужбина, не моите. Така. Но има и нещо друго. Струва ми се, че там са заключени страшно много пари по Магнитски, нали, mm-hmm. са му заключени, които не са негови. Вие знаете пътя му. Пътя му, майка му е била секретарка на Андрей Луканов, това се знае, всеизвестно е. Да. Андрей Луканов, доколкото помня, го е завел на Илия Павлов, Бог да ги прости всичките, им е казал да расте този човек. Тоест, там са едни много... Мисля, че има снимки от Илия Павлов и Пеевски от 2001 ли ще излъжа? Да. Не, може би преди. Значи аз нямам нищо против този човек. Даже съм си мислила, той е зодия лъв. Аз лично обичам лъвовете. Самата аз съм лъвица. И всеки път се чудя откъде пък е неговата агресия. Ами... Това ще да кажа, не се ли оказа зодия валяк по-скоро? Ама, чакайте малко. Значи, ако вие сте човека, който е заведен, нека да се поставим на място на другия човек. Вие сте заведен и е казано да растете. Тоест, сте на негово място. Ти си правил каквото се искало от тебе, нали така? Mm-hmm. Използвани са някакви твои качества. Mm-hmm. Дали да управляваш пари, дали да се разплащаш, дали да... Нали така? Mm-hmm. И в един момент ти си фактически от негова гледна точка ти си потърпевшия, нали така? И такава е логиката. И такава е логиката. Тя може да продължи и за бъдещето. Обаче. Точно така. Точно така. Така че... Обикновено не употребяват ли такъв тип хора? Моля? Дали не употребяват такъв тип хора? Аз това исках да кажа, че винаги съм ги съжалявала. Да, винаги съм ги съжалявала. Не става просто само за него. Аз наистина съжалявам, примерно, искрено ги съжалявам, господин Борисов, тези, които носят короните. И много наши пророци, както искате ги наричайте, казват, внимавай каква корона носиш, защото тя не е безплатна. Mm-hmm. Тя е сцената, трябва да си изключително хармоничен, изключително достигнал високи нива. Знаете, в моето предаване с нощи ми гостува Боян Чуков. Изключителен експерт. Защо? Говориме си после на едно кафе. И викам, как си позволявате така спокойно, с всички сте приятел? Както аз наистина нямам нищо лошо към никой. И той казва, 5 лева не съм взел от никой. Аз по същия начин. Мога спокойно да говоря, защото 5 лева не съм взела от никой, не желая да взимам. Благодаря на Господ, че така, нали, можем доста неща, изкарваме някакви пари, но и не може да сме алчни. Говорихме си отвън с вашето ръководство. Можеме и с малко и с много. Разбира се, много приятно да си с много, ама понякога се налага да... Не, да е задължително, да си... но може би някой път е по-добре. Да, да. Така че трябва да се поставяме на мястото. Друг е въпроса, че по отношение на господин Пеевски, друг е въпроса, че всяко си представите други лица с друго образование, не биха се държали така. Нали, примерно,
който и да си представите друг на негово място, разбира се, че са отделни личности, но ще се държи малко по-обрано. Малко... Но това е въпрос на капацитет. А и не само на финес, да. Тук е наистина нещо повече. Да. Искам да кажа, че не е задължително, пък като си плащал на някой да се държиш така, нали? Но с това ли ги страхува? С това ли им държи респекта? Защото тази думичка той я въведе. Той ли е? Аз не мога преди да ви кажа. Преди години по друг повод, по повод на Цветанов, но така или иначе, с това ли страхува не сега? Не знам. Аз не съм, всъщност аз не го познавам. Този човек, никога не съм разговарял с него. Гледам как се държи пред то камера. Винаги парламента има и леко просташки елемент. Това е, да кажем, част от цялото. Но това, което виждаме в момента, е без аналог. То е много, съжалявам се, такова мазно нещо не съм виждал да тече в ефира. Но вижте, сравнете го като говори на микрофон, как е обран, защото все пак е в прожекторите, и как, когато нали, се изпуска все пак нали, така в парламента, ма то е нещо страшно. То е нещо страшно. И сега, какъвто ще е, ма Костадинов единствен му направи забележка. Чакай бе, какво е това? Всички са депутати ми, малко такова. И какво му и резултата беше, знам за тебе. Знам за тебе. Тоест... И една друга дума използва. Продажници ли беше? Продажници, да. Така. Мисълта ми беше и да обобщим този параграф, че във всеки един момент е момента, колкото и закъснял, да е по-добре, отколкото никога, да се хване този парламент и да въведе най-малкото в изборния процес законни основания. Изчистване на ЦИК, да бъде отворено всички експерти, наистина да неправителствени организации има изключителни експерти, които не могат да бъдат квоти на партии. Значи, ще се откажат от тая партийност и партийна зависимост, защото няма как всички да са подведени под знаменател партийци. Нали? За мен, честно, средният ешелон в целия свят, който поддържа държавите, е несменяем и той е непартиен. Да, но това изисква национална визия. Точно изисква така. Приоритети да може да дефинираш цели. Точно така. А ние имаме елит, който не показва такива високи амбиции. Ами и това обсъдих отвънка, въпреки че аз съм много голяма оптимистка, за съжаление, и доста летя във въздуха. Казах отвънка, викам, добре, защо не се съберат старейшини, старейшински, наистина от хората, които знаят за България. Спокойно ще кажа имена. Ахмед Доган, Волен Сидеров, Румен Петков. Защо да не се съберат тайно? Защо да не дадат визия за България? Не за то, за оня, за... Нали? Нека да поканят младите. Въпреки, че... Вие, да, много е наивно това да се смята. Ето сега... Аз не мисля, че е наивно. Мисля обаче, че означава да се щупи едно особено разбиране. Защото, както се изразява в стата, нашите международни сутеньори, а мисля, че това е най-точният израз, са създали различни отбори. Той така е римувал, но за мен да, много, разделя и владе, много да. Успешно го е римувал. Тук трябва да се скъса с това разбиране. Да, за това аз лично много хич не обичам хората, които разединяват. Затова се занимавам с алтернативно решаване на спорове, медиация. Област, която обединява. Може би единствена, колкото и нескромно да звучи, дисертацията ми в света, и тя е, забележете, алтернативно решаване на спорови и конфликти преди, по време и след избори и информационното им обезпечаване. Много хора знаят за... Оценена е, имам изключителни референции от Холандия, от Съединените американски щати, защото от независими експерти изборни. Доколкото има там независимия, които не са ЦРУ, не са на службите, а са изборни експерти. Оценката е оценка, така или иначе. Да. Как никой не попита, аджиба, а те всичко гениално е просто. Те има прости методи и методики заложени в труда ми. Стигнала съм до него благодарение на работата си точно като наблюдател и изборен експерт в няколко континента. Работила съм за ООН в Централна Азия, след революция в Киргизстан и Узбекистан тогава бяха така подпалени. Бяхме поканени за съветници на тогавашната президентка Роза Отумбаева от ООН, квота на ООН. И тогава видях как един невероятен председател на Централна избирателна комисия в Киргизстан, просто не юрист, никога не се е занимавал с политика, бизнесмен,
който дребен бизнесмен, не голям бизнесмен, който се занимава с търговия, приятел на президентката, но роден медиатор, обичащ държавата си. Той там е номадски народ. Имаше толкова партии, колкото и у нас. Всеки... Без да бъдем номади. Той беше роден медиатор. Той обединяваше всички, направи прекрасни избори. Трябва да ви призная, ние знаехме какво се случва. Логистика имаше от щатите, логистика имаше от Русия. Приемаше всичко, въпреки това държеше дистанция. Тоест, ако има ксерокси от Американска асоциация, примерно, нали, някаква, взима ги, ми правилно, техническо оборудване. Ако има логистика от Русия, взимат се, но запази дистанция и удържа родината си. След това Киргизстан има много добро развитие. Да, така е. Даже има... Много добра Централна избирателна комисия. Подбираха се по, как да ви кажа, точно хора, които са медиатори, т.е. могат да се разберат с другия и да обичат родината си. Нищо повече. Бяха с безумно малко стотинки като заплати. Нали? И... Но с цел. Да, също бяха част от тях квоти на партии, но бяха със съзнанието, че работят за родината си. Да, ето това тук ни липсва на нас, тази ясна цел и категорична убеденост в това, което се върши, защото и тук е много сложна ситуацията. Ето, промяната се тресе от там корупционни скандали, кой какви апартаменти имал и нямал. От другата страна, ГЕРБ аз дори не мога да ги определя дали съществуват в момента. Признавам си. Това там е. То през годините не е било нещо високо. Пак държат ниво, но... класацията за най-висок рейтинг, ама то пък държавна администрация тях на повечето, нали. Дори не бих милиони. Казал заради администрацията, ама като се върнем към онези 90% протоколи, ми става лошо просто. Сега, хубаво, ама не са... За мен най-голямото зло са чужденци, харвардците, грубо казано. Защото те направо мразят България. Те мразят нас, българите. Значи, нито една от по-старите партии, която и да е, няма такава омраза и безродство. Те нямат съзнание, че тук има родина. Те ням... За тях България не е родина. Онези трансформации от времето на Костов достигнаха своите страшни метастази през годините. Точно така. И не мога да споря с това. Така е. Така е, безспорно е така. Но се случват и други важни процеси в другите партии. Имам предвид писмото на Доган, което хората разчетоха анализатори по-точно, че било за Карадая, според мен беше за Пеевски. Не знам. Така аз си също мисля. Така мисля. Нека да ви кажа нещо. Изменето на Фидан при Делян, ако може така да се шегуват хората. Хакан Фидан, външният министър на Турция, разбира се. Да ви кажа нещо за Мустафа Карадая, лично мое впечатление. Значи, когато отидах в ЦИК 2008 година, Мустафа Карадая беше секретар дългогодишен на Централната избирателна комисия. Всички много го обичаха не за друго. Основно за това, че работеше денонощно и вършеше работата на половината комисия. Това първо. Пътувала съм с него за обучение на хората по места, нали? Така се е случвало, но от различни квоти пътувахме за обучение. Дикцията му въпрос на говорен дефект ли беше? Защото говорен хора дефект, си мислиха, че... Да, хората си мислеха, че е говорил на турски. Не беше. А той го и оправи накрая, вие знаете. Години да, наред, работил много сериозно. Така, според... Докато обикаляхме до 2011-та той спря да бъде секретар и вече се пренесе в партийни дела на няколко години, хората много го обичаха по места. Според мен той малко стана като втори местан, а именно с някакво залитане. Не знам, тогава ние не сме контактували от, може би от 2015-16-17 година и то сме се виждали само за кратко с едно здрасти и здравей. Искам да кажа, че... Ние анализираме процесите, да. Да. Но ако се повтаря тенденцията с Местан, това означава ли, че е модел, а не случайност? Не знам. Предвид, не мога да преценя, но може би самия Доган така е заложил нещата. Само от Местан и от Мустафа Карадая имам донесени от наши така, българи, от Турция, плакати за изборите на турски. Нещо, което е забранено, разбира се, според Изборния кодекс. Имам специално на Мустафа Карадая, ми беше донесен предни избори в къщи от Турция. Те беха заляти, Анкара беше залята с плакати за нашите избори на турски език. Така, струва ми се, че някъде, защото помня едно интервю, на което даже той даде от кабинета на ДПС, той рядко е давал, това интервю го запомних. Първо, то беше много добро, но си личеше някакво, грубо ще го кажа, възгордяване. Някакво
такова, което, както казва Боян Чуков в едно интервю за Поглед Инфо, когато прави анализ за Джевдет Чакъров, за Мустафа Карадая и за Пеевски, казва, че Ахмед Доган ще продължи да държи, разбира се, юздите на партията, защото не променя курса на самата партия. Тоест, от това интервю на Мустафата ми се стори, че по някакъв начин има една промяна на GPS-а. Нали? И от друга страна ми хареса. Нали? Така че ми се струва, че... Но факта, че... Сложни са ми процесите. Много са сложни. За това се чудя сега. Хакан Фидан се срещна първо с него, което е за мен е много интересно. Точно така. Всъщност интересна поредица от срещи. Външния министър на Турция мина и някакси малко тук не стана новина от това. Което мен ме учуди. Ами, защото всеки според мен е гледал някакси да се... Много важен нареди. Човек. Много важен човек на Ердоган имам предвид. Много ние близък. Нямаме такъв еквивалент на такъв външен министър. Сега няма да коментирам как стояха Мария Габриел с Хакан Фидан. Не искам да коментирам тая женица. Просто това е трагедия. Няма да коментирам личности. Но много интересно наистина беше подреждането на срещите. Никой не разбра какво си говори с президента, какво си говори с... Никакви общи изявления? Никакви. А много интересен човек, силна личност, физиономията. И после отиде при Даниел Пеевски, който уж е председател, той си е председател на групата за приятелство с Турция. Така ли? Да. И това се изкара като официален повод за срещата им. Аз обаче не съм видял до сега председатели на групата за приятелство с Турция. Това е първият, на който знам името. Така ли? Ами така го обявиха в медиите. Аз иначе също не го... Това е публично, много лесно може да се види, но до сега никога не сме разбирали кой е председател на групата за приятелство с Турция. Това е първият случай, в който виждаме по медиите. Гледаме като оправдание, параван. Друга ли е причината да се видят външния министър на Турция, много приближен човек на Ердоган, с Дарян Пеевски и Чакъров? Сложни са тия процеси. Аз не съм се, нито съм се занимавал, нито чак толкова разбирам от сама аз от партийност, да ви призная, наистина нищо не разбирам. И не бих искал. Аз никога не съм била член на партия, няма и да бъда. Но ми се струва, може би пък да ход на Доган да все повече да го приемат Пеевски като част от партията, нали? Да се срещне с той, нали? Защото българското му име не е прието, казват сред електората на ДПС. Всички казват, че не е прият сред електората. Има и още нещо много интересно, което така някъде в някакъв анализ прочетах, че всички знаят, че Доган направи много да не се отцепят части от България на времето, нали? Много се е говорил. И чест му прави, нали, какво той е преживял, аз не мога да кажа. Но все ми се струваше, че този процес е приключил. Ами майче не е. И майче, нека да не бъдем толкова резки в преценките си, защото майче, как да кажа, блокираните пари може да са за запазване на България. В някаква степен. Сега ще прозвучи ужасно на българите. Обаче, нека да се... Не може... наистина, политиката е много... Блокираните пари? Може да са част от оцеляването? Блокираните пари може да са пари, които да подпомагат запазването на България. Никой не знае. Замислили ли сте се за това? Особено като го казвате, да. Ами... Просто като проследиш на кого са, значи те са на България. Те са наши, обаче минават през едни структури от преди 35 години. И конкретни хора. А това са парите на индустриална България, което... Ами точно така. Така че не са толкова прости процесите. Не може така просто... Нали, аз напоследък все повече се отказвам от социалните мрежи, особено от Фейсбук. Такова плюене, такова елементарно ниво. Значи нито една личност, която е стигнала ниво да е на първия ред на Народното събрание, освен че си носи кръста и трябва да бъде съжаляван, никога не е стигнала тук-тока. Никога не е... Много е лесно да единственият минус, който обаче България няма да им прости, е, че мислеха повече за себе си, тези които, а не за България.
Точно за това вече са прави хората да искат възмезди някога, да искат съдилища, да искат за големи групи минали през това злощастно сградата на Народното събрание хора, да искат на наказания, бесилки дори и така нататък, и така нататък. Е, тук съм много съгласен. Ако има нещо, в което червения елит се провали, говоря за този червения елит преди 89-та, това е да си възпита наследниците. Защото те наистина нямат възпитание. На държавници. Ами, като те, хора, те не знам, абсолютно случайно така роднините на съпруга ми са, дядо му на съпруга ми е бивш заместник-председател на Народно събрание. Бог да го прости, Атанас Димитров, който го знае, на времето седесарите първи отидаха при него, защото могат да говорят с него. Защото беше компромисен, защото обичаше България, защото жена му, бабата, беше изкормена от пребиване от фашисти. Второто нещо, което така исках да кажа, че аз много пъти тогава съм му казала, ние обичахме в Филджанчета турско кафе да си пием с него, друг не обичаше, ние двамата в такова. И затова имах възможност и му казвах. Само, че той беше низвергнат от Тодор Живков, защото негови роднини са правили едни от, доколкото знам, около Чанкови имат род, бяха правили един от, айде ще го кажа грубо, протести срещу Тодор Живков. Да. Така. И се съм го питал. Викам, деди, ти се страхуваш от Тодор Живков. Той ми правеше така, защото явно вика, не се страхувам. И аз викам, добре, защо настанявате, викам непрекъснато, момчето на тоя, момчето на оня, защото гледах как ги взимат за шофьори, за такова ми, че после синовете на тия шофьори, нали така знам, за Цветан Цветанов, например. Синовете на тези се издигнаха. Ми те нямат, не са минали през, как да кажа, школата на достоинството. Хайде, нали? А е сгънене. Сега да не давам примери. Сега не говоря за никой. Но в общи линии такъв ни е днешния елит с завой и с стискане е стигнал до там, където е. И той казваше, ами наши момчета са. Викам, а какво значи ваши? Нали? Нищо не значи. Нищо. Е, това беше голямата грешка. Аз ви казвам, грешката е, че на първо място не беше България. За мен винаги съм го казвала, за мен хората, които са, от които тръгна голямото зло за България, са Андрей Луканов и Любен Гоцев. Винаги съм го казвала. За тях съм питала много. Аз може да не знам за много хора, много неща за партии не знам. Нали, например, малко знам за господин Ахмед Доган, малко знам за Бойко Бори. Наистина, не се интересувам от това. Имам други теми, с които работя. Но специално за тях двамата много съм се интересувала. Говорила съм с хора, през които са минали. Правила съм аз интервюта с хора, оттам тръгва голямото зло. На двойно разузнаване, на тройно разузнаване, но не на разузнаване за България. Да, нали? Всичко друго, както не е и сега. Хубаво, разкрили този разузнавач, разкрили оня разузнавач. Добре, бъкана е София, това са го казвали в моето студио, големи експерти. Бъкана е София с разузнаване на Щатите, на Англия, на Русия, Токофана. Те мисля, че вече ги махнаха всичките. Нали, на всички държави, сигурно на Сърбия, на Турция, на предполагам. За 30 държави се говореше в някакъв доклад. Къде е българското разузнаване? Аз, между другото, затова толкова обичам разузнавачите. Затова бях много близка с Бог да го прости генерал Тодор Баджиев. Много сме си говорили. Сега не искам да казвам пък той какви флашки ми е оставил. Две, ама не за България. Други, много ценни. Но това е друга тема. Друг път ще говорим. Друга тема е, ни притиска времето. Да. Неусетно изтича то. А с вас е наистина удоволствие да се говори, госпожо Мусорлиева. Искам да се извиня, ако съм засегнала някой. Нямам за цел да засегна никой. Просто аз лично се кълна и на първо място, дори в любовта към, примерно към съпруга ми, или към любовта им към България. Да. На първо, едно от първите места. Това е, което ме води и което бих искала да води. Пак казвам, не е късно. И сега да се съберат, да оправят изборния кодекс, да махнат доколкото могат момченца, които са на чужди служби, които как е възможно всичките тия записи, които изкара Радостин Василев. О, майко мила, да. Да. Ами те се прекуприха. Това трябваше да детронира политическата система. Ама абсолютно. А то не е запис, то е управленска програма. Абсолютно. Просто абсолютно. Е цинична, гадна, противна. Ето, и предателска. Ето, те имат процент, те си го казаха 7%. Даже и това не знам, но да кажем толкова. Еми, те си го казаха, да, колко е предвидено. Да.
Така че... Ще продължим, разбира се, да следим, защото темата е изключително важна. При 10% проверени секции от протоколи, говорим за 90% разминавания, липсващи флашки. Това детронира представителната демокрация. Точно това така. Отменя смисъла на плурализма и битката, която уж се водеше толкова години за права, свободи, върховенство на закона и всички останали клишета. И проваля и тези, които сега си мислят, че ще бъдат на върха. Пак ще ги провали. Пак ще ги мразят. Колкото и сега някой да са... Такова е било, такова... Защо вместо да... Не засегнахме и темата с Орбан, който... наистина последно. Книгата на столната, която чита, е Комитет 300. С нощи Боян Чуков също говори. Сарийски сме говорили с него. Комитет 300 е книга, която всеки трябва да прочете, на разузнавач. Там ще видите как, например, ние много си падахме по Олов Палме. Прочетете за Олов Палме. Помните го, един, който го застреляха в скандинавските страни. Този комитет 300, значи ние трябва България да избяга от пипалата на комитет 300. Как ще го направи? Ние имаме защитата на Бог. Ние сме пазени. И трябва да се използва това България да стане мост на духовност. И тя е вече, между другото, тази тема друг път ще я засегнем. Темата за бъдещето е наистина един смислен, много, много важен разговор за ролята на страната ни. Сега очертахме как стигнахме до тук. Нека с тази оговорка да приключим и днешното издание на Добро утро, българи, че ще продължим този разговор, защото отново казвам, наистина огромно удоволствие да се говори с вас и благодаря за всички отговори, които ни дадохте. Аз се извинявам и на вас, че малко повече говорих, малко отдавна не съм говорила, много малко разхвърляно, безразборно, но ще си подаря. Много ви благодаря, вие сте изключителен, много е приятно при вас. Благодаря ви. Не, за мен не беше обаче объркано, напротив, много подредено, защото това описва машината, срещу която хората се възмущават. Машината обаче, на която разчитаме да отрази нашето истинско мнение и желание за това, от кой да бъдем управлявани и как. Така че разговор е изключително важен и много подреден. Много ви благодаря отново. Така, уважаеми зрители, слагаме край на днешното издание на Добро утро, българи. От името на целия екип, подготвил днешното предаване, ви желаем хубав и смислен ден.